Нужно ли е да споделяме, когато нещо много ни притеснява, нещо много ни мъчи и ни е тежко на сърцето? Нужно ли е да споделяме, когато имаме големи успехи, когато щастието излита от нашето сърце и искаме да го дадем и да споделим? Как мислите? Днес искам да споделя с вас точно по този въпрос мислите на архимандрит Илий Ноздрин, който казва, ето какво казва, светла му памет. Той почина съвсем скоро на 15 март 2025 и ето какво ни съветва той. Ако ние имаме притеснение, ако имаме нещо, някаква мъка в сърцето и го споделим с някой, който не ни е близък, пък дори някой, който е близък, може този човек да не ни подкрепи, може да не ни разбере, може да злорадства за това, което ние ще кажем. И някой ден, в неподходящ момент, може да дойде и да сподели това, което е чул. А може да го сподели и с други хора. Това е когато имаме някаква мъка и старецът Илий ни казва: по-добре споделете в молитва с Бог, защото Той хем ще ви разбере, няма да ви осъди, пък и ще ви помогне. А когато сме много щастливи, някой човек, който чува това нещо, какво мислите? Най-малкото е, че може да ни завиди. А пък както казват старите хора, някои хора имат лоши очи и по-натам може да искаме нещо да направим, нещо друго, едно, и то да не върви и да не става. И кой знае, дали пък не са тези лоши очи? Така че, ако имаме някаква мъка, ако имаме някакво предизвикателство, нека да го споделим в молитва, а не с нашите приятели, както казваше Джойс Майер, когато по-добре иди при трона, а не при телефона. Защото често пъти ние точно това правим. Имаме ли проблем, го споделяме с приятелка, тя го казва на друга или пък едва ли ни става по-леко, но вие по-добре от мен знаете и със сигурност съветите на стареца Илий са много добри. Но как наистина да имаме по-добри взаимоотношения, по-добра комуникация, как да може да се разберем с хората по правилния начин? Кой е правилният начин? Да кажем какво мислиме, да бъдем автентични и човека срещу нас също да се усети, че неговите потребности са озвучени, че той е приет от нас и така става един обмен. Ние даваме, той дава и така наистина взаимоотношенията са добри. За тези неща от погледа на хуманната педагогика ще си говорим на 11 юни от 20 часа БГ време в разговор-дискусия, в който ще засегнем точно тези теми. Как може да говорим с децата, така че да не ги наказваме? Как да се справим с електронните устройства, които стават вече зависимост? И как да намерим път към сърцата на децата, без да има наказание и без да има награди. Ако желаете да участвате в тази дискусия, моля ви, регистрирайте се на линка над видеото. До скоро, приятели!